Къде са отсечените 100-годишни букови дървета след онази брутална незаконна сеч в Габровския Балкан на цяло зелено дърво преди близо 2 години? Над 500 дървета бяха повалени от моторните триони в една частна гора във вододайната зона на Габрово. Хората от района твърдят, че след това се замътила водата от чешмите им. Показахме ви цялата драма около казуса. Това, че никой в държавата ни не може да спре незаконната сеч там от години. Това, че районната прокуратура в Габрово не могла да открие кой е извършителят на бруталната сеч и прекратили разследването. А в същото време някой поискал да отнесе отсечените дървета и тъй като кметицата на село Зелено дърво Тодорка Мирчева отказала да издаде разрешително за достъп до гората, тогава завели дело срещу нея в съда. Вместо да съдят извършителя на престъплението, в Габрово съдят този, който брани гората. А той брани, защото има един европейски регламент, според който дървесината, добита от незаконна сеч, не може да бъде предмет на търговска сделка. Незаконно отсечените дървета може да се ги пребере само собственикът на гората, но не може да ги продаде. И тъй като дървесината е в промишлено количество, тогава възникват съмнения. Кой какво ще я прави? Едва ли ще отиде само в печката на собствениците на частната гора? Затова контролният орган, регионалната дирекция по горите във Велико Търново, е написал в документ. Дървесината да се извози само до дома на собственика на гората. С основание констативния протокол, съставен от горските. Тоест в документа се вижда, че това е дървесина в резултат на незаконна сеч. Тази дървесина е в резултат на извършено престъпление. И 100-годишните дървета продължаваха да лежат на сечището там, горе, на цяло зелено дърво, близо 2 години, неконфискувани от прокуратурата. Но някой вече се подготвяше за акция по изнасянето им. И изведнъж, само седмица след обиколката ни в Габровския Балкан, бях отново сигнализирана. Някой отнесе дърветата. Големи камиони пренасят дървесината от частната гора по пътя надолу към Габрово. Същия този сигнал е бил подаден на телефон 112. Естествено, че тръгнахме веднага натам. С въпроса, кой и на къде отнася дърветата от незаконната сеч? Ще тръгнем по следите на дървесината и ще видим до кого ще ни отведе тя. Вече знаех, че една от собствениците на наследствената частна гора, Стефана Косева от Габрово, е сключила договор с частния лесовъд Кристина Васич. И според него тя трябва да издава документи във връзка с имота до извозване на отсечената дървесина. Договорът е сключен през декември миналата година. Знаейки името на частния лесовъд, който е натоварен със задачата да извозва отсечените дървета, аз потърсих в електронната система на Изпълнителната агенция по горите превозните билети. Без тях няма как да се движи дървесината. Само че, за да е законно движението, то трябва да се осъществи от временния склад на сечището до склада на собственика, до дома на Стефана Косева. Билетът, който съпровожда дървесината по този път, се нарича първичен превозен билет. И в него трябва да бъде записано като основание констативен протокол за извършено нарушение. Тоест, който спре камиона да знае, че с него се превозват дървета от незаконна сеч и те пътуват към собственика на гората. За никъде другаде. Така в системата открих не един, а 4 първични билета от месец октомври, издадени от лесовъда Кристина Васич. Но на тях пишеше съвсем други неща. Ето, дървесина, собственост на фирмата Цвети Стил, 5 кубика и половина бук, пътуват за адрес Габровското 3. И купувач бил Никола Николов. Има и номера на големия камион. Каква Цвети Стил? Какъв Никола Николов?
Продава ли е Стефана на фирмата Цвет и Стил дървесината от незаконната сеч? А Цвет и Стил продава ли е на този Никола? Ако е така, не е ли незаконно това движение според европейския регламент, който защитава горите? Не могат да въртят търговия с незаконно отсечената дървесина. И на другите три превозни билета пише, че дървесината е собственост на Цвет и Стил, но се появява и друг купувач – Генчо Филипов. И те са за по 5,5 кубика, т.е. общо 22 кубика дървесина пътували за един и същи адрес в Габрово – Габровското 3. Ние ще тръгнем по следите на единия билет. За толкова ще ни стигне времето. Коя е тази фирма Цвет и Стил с две Л на края? Според търговския регистър, тя е собственост на Петър Бонев, а седалището е на улица Златарска, 62. Отиваме на този адрес в Габрово. Оказва се, че това е квартал на Габрово, квартал Златари. Ето го адресът. Частен дом. Няма никакви знаци тук да има фирма. От пръв поглед виждам, че тук няма цех, няма фирма. Ще видим кой се намира на този адрес. За сега има само куче. Ехо! Има ли някой? Има ли някой? Здравейте! Мога ли само да ви покажа? Там една къща търсим. На 62 Златарска. Точно е тук долу на самия тъгъл. Кой живее там? На самия... Е, тук, тая ли? Е, ето е тази. Само да ви покажа, елате. Е, тая. Не тази. А отдолу... То пише 62. Има един отворен гараж. А, да. Да, там... Сеща? Има, да. Има хора. Кои са там? Ами, Красимир беше един... Но той почина, там вече са децата му. Петър Бонев, да сте чували Петър Бонев? Петър Бонев, не. Цвет и Стил, фирмата нищо не ви говори? Не, не мога да ви кажа. Карат дърва тук, всеки... Те карат, ама там си живее семейство, не е фирма. Семейство, да, да. Защото там е регистрирана фирмата и аз затова я търсим. Ами, не знам, синовете вече да не би да имат зарегистрирана, но не знам оттам да карат дърва. Господин Динков? Да. Кирил Динков, нали? Да. Здравейте, аз съм Валя Ахчиева и се намирам в квартал Златари на Габрово. Вие нали сте общинския съветник на квартал Златари? Да. Исках да ви питам, а знаете ли всъщност къде се намира тази фирма Цвет и Стил, която е регистрирана на вашата улица Златарска, номер 62? Защото вие живеете на същата улица, ми казаха хората, малко по-надолу. Ми предполагам, че на 62 се намира. Що ме регистрирава на 62? Вие не знаете ли кой живее на номер 62? Нали са ваши избиратели? Кои живеят там? Така не мога да се визуализирам точно коя къща е на номер 62. Тази, която е на ъгъла, точно на кръстовището, не на ъгъла, на кръстовището, и има един отворен гараж като работилница и с един детски басейн. Нищо не ми говори това в момента. Петър Бонев. Говори ли ви нещо името управителя Петър Бонев? Не. Бизнесмен от вашата улица нищо не ви говори това име? Няма такъв Петър Бонев в Златари. Странно, няма и следа от никого в тази къща. А тук е седалището на фирмата Цвет и Стил. Няма го Петър Бонев, собственик и управител на фирмата. А той би трябвало да е тук. Правя още някои справки и откривам ето това пълномощно. С него Петър Бонев упълномощава 82-годишната си майка Йоана да тича между институциите и тя да представлява фирмата. Да прави изявления по електронен път, чрез електронен подпис и да подписва документи от името на сина си Петър. После правя още едни справки и откривам, че 5 дни преди нашето идване в квартал Златари,
82-годишната представляваща фирмата Йоана Бонева е починала. Да почива в мир жената, но ние наистина трябва да търсим сина и Петър Бонев и да го питаме къде е отнесла неговата фирма Цвет и стил дървесината от незаконната сеч. Затова продължаваме нататък по следите на превозния билет. Ще търсим мястото в Габрово, където са докарани дърветата – Габровското 3. Габровското 3 – най-голямата загадка в разследването ни. Какъв е този посочен адрес в превозния билет, до който се превозва незаконната дървесина? Няма такава улица, няма такъв квартал. Доста се чудихме какво да правим, но после решихме да търсим мястото по координатите, посочени в билета. И така стигнахме до едно съвсем централно място – индустриалната зона на Габрово. Влизаш в града по пътя от Севлиево, завиваш наляво покрай един голям магазин, после продължаваш още около 300 метра и ето, един заграден имот. Тук трябва да е работната територия на фирмата Цвет и стил, с представляващ Петър Бонев. Има ли някой? Впрочем, този имот се намира на улицата Вимпрома, според Google Earth. Но няма номер, няма и табела на фирмата Цвет и стил. Няма никой, няма следа от работници, но има следа от дървесина. Ето всичко тук по земята е дървесина. Тук е имало дървета. Явно от тук се режат дърва. И от тук тръгват за някъде. Всъщност има табела дърва за огрев. Ще позвоним на единия телефон да си поръчаме дърва. Ало? Ало, добър ден! Добър ден! Фирмата Цвет и стил ли сте? Моля? Фирмата Цвет и стил ли сте? Ало? Ало? Търся дърва за огрев. Няма ми. Защо? Защото няма ми. Ми аз дойдох тук да ви намеря, пък няма никакъв човек тук на това място, където пише дърва за огрев. Еми, това е било преди, сега няма ми. А вие сте Цвет и стил, нали? Не. А кои сте? Кой пита? Ами един гражданин. Искам дърва. Нямам и дърва. А вие о коя фирма сте? Тук пише дърва за огрев. Това е било от преди. Обектът беше под найем, вече ми е под найем. И от тези си останала табелката. А вие кои сте? Госпожо, вие кои сте? Защо питате? Вие полицай ли сте? Какво сте? Не съм полицай, аз съм журналист. Така? Да, и търся фирмата Цвет и стил. Търся фирмата Цвет и стил. А, ме обадите се на адвокат тогава. Това адвокатът да търсеш толкова много, пък вие въобще не му отговаряте. Той ще ви покаже документи, работи, да видите си кое е истината, кое не е истината. Вие сте Валя Чиева, по гласа познавам. Ето, точно така. Познахте ме и аз дойдох да ви намеря. Естествено, че ще се обадя на адвокат Иван Христов, но най-напред исках да видя дървата къде са. Но иска да ви види, иска да ви предаде документи, да видите, че всичко е законно, че всичко е както трябва. Точно така, ще му се обадя, но исках и Петър Бонев. Искам Петър Бонев. Той ще ви се обади. Добре. Той знае, че сте в града, търсили сте таксита напред-назад, обади са целият град звъни. Целият град звъни, че съм в Габрово, така ли? Добре. Адвоката иска да го види, да видите. Точно така. Защо предния път съкретихте така интервюто с него? Защото той трябваше да ми даде интервю пред камера. Сега ще ми даде интервю. Вие как се казвате? Как се казвате? Аз съм един гражданин, просто чак. Беден милионер. Не мисля да няма да давам интервюта. Е, вие като знаете, че аз съм Валя Хчиева, добре, ще си останете такъв близък на фирмата Цвет и стил. Точно така. След разговора ми с бедния милионер, както той сам се нарече, вече знам, че някой знае, че сме тук. И че търсим тези, които са изнесли дърветата. Но явно те се страхуват да излязат от анонимност. Предпочитат да се крият зад имената на майките си, вместо да си признаят какви ги вършат.
А ние продължаваме нататък, защото вече съм открила в електронната система на Изпълнителната агенция по горите още няколко последващи превозни билета. Последващ билет е този, който предвижда дървесината от тук, от Габровското 3, вече на друг адрес, до краен получател на дърва за огрев. Ето, според документа, последващия превозен билет, този неизвестен Никола Николов, който е купил дърветата от фирмата Цвети Стил, ги е продал вече на Николай Христов от Габрово. Той живее на улица Текстилец и е купил от Никола само 1,1 кубик дърва. А едно малко камионче е закарало дървата от тук, Габровското 3, до адреса на Николай Христов. В билета пише и номера на камиончето. А самото камионче със същия регистрационен номер ние го виждаме ей там, отсреща, в двора на имота. Тоест, наистина хората, които работят тук, имат камион за разнасене на дърва по домовете на хората. Има и други последващи билети, в които пише други адреси на други хора. Според документите, незаконно отсечената дървесина е разнесена по къщите на хората. Затова ние тръгваме към улица Текстилец. Тя е в другия край на Габрово, в друг квартал на отсрещния баир. Ще търсим дърветата, закарани там. Вероятно е следващата къща на тази улица Текстилец. Тук трябва да са дървата за огрев, които са от онази незаконна сеч. Търсим Николай Христов, който според превозния билет, издаден от лесовъда Кристина Васич, си е купил незаконно отсечените дървета от Никола, а той пък ги е купил от фирмата Цвети Стил. А вие сте... Тук има ли Николай Христов? Не. Не. Защото пише улица, аз ще ви покажа документа, улица Текстилец, номер... Това е Бук, нали? Нямам на идея. И колко платихте за тях? 100 лева. На кубик? Да. Колко пристигнаха? 10 кубика. 10 кубика? Трябва да ви ги е продал Никола Николов. Откъде ги купихте? Не е той. А кой? Не е той. Никола Николов, нямам, въобще не го познавам. А кой ви ги донеса? Коя фирма? Фирмата не я знам, Румен се казва. Момчето си много ми ги докара. Те са си дълги години се занимават с дърва. Има ли Цвети Стил? Фирма Цвети Стил? О, не. Нищо общо. Ето вижте, тук пише, че сте ги купили от Никола Николов. Отиват за Николай Христов 1 кубик. 1,1 кубика. При Николай Христов, вижте, Текстилец. Привозно средство не е. Привозното средство е F0172VM. Със сигурност е станала някаква грешка. Аз от момчето си купувам всяка година. Нямате нищо общо с тези данни. Абсолютно, абсолютно. Аз съм поръчал 15 кубика по 100 лева. И този документ излиза... Нито Николай знам адреса. Сигурно ли, че и Текстилец? Ами ето вижте. Вижте направление. Област Габрово, Габрово, Текстилец. Със сигурност излиза объркали адреса или станало някоя грешка. И тук е този номер. Николай, само адреса е верен от цялата работа. Да. Нищо повече. Ето и първото разкритие. Превозният билет, издаден от лесовъда Кристина Васич, е с невярно съдържание. Няма дървесина от незаконната сеч, пристигнала на този адрес, както пише в документа. Стопанинът на дома ни показа неговия превозен билет. Години наред си купували дърва от една и съща фирма, които пристигали не от гората, а от производствен склад за дърва. Ето истинският превозен билет, който е придружавал дървата на хората до този дом на улица Текстилец. Време е да потърсим Кристина Васич, частният лесовът, нает от собственика на гората, къде са откарани дърветата от незаконната сеч. Това ще питаме Васич. Нейният служебен адрес е на другия край на Габрово, в друг квартал. Дали е на улица Изток, да? Да. Дали е там? Симата порта под... Те не би старото име да е друга улица? Старото име... Какво беше, бе, Владко? Разорана целина. Точно Разорана целина пише, да. Ами това е то. Сега се казва Изток, Сивата порта. А хора ли живеят там? Има ли семейство, офис? Момче мисля, че само. Сина на... Не мога да знам. Имаше една баба, тя почина и сега живее внука й.
Момчето, което живеело тук, по думите на съседката, заключвало катинара рано сутрин и вечер го отключвал. Все едно, Кристина Васич не можем да я намерим тук в офиса й. Ще я търсим. Няма да се отказваме. Може би адвокат Иван Христов ще ни свърже с нея. Нали Васич е негов клиент? Тя си е наела адвокат Христов, който е и общински съветник в Габровския общински съвет, за да водят делото срещу кметицата на село Зелено дърво. Затова, защото тя не има издала разрешение за достъп до гората. И като не има издала, какво е станало? Отнесли са дървесината, но по документите не я откриваме там, където пише, че била. Намерихте ли госпожа Васич, вашия клиент? Госпожа Васич говорих преди малко по телефона, каза, че е на работа в гора, съседно село Дебел дял и не може да дойде в момента, така както вие пожелахте преди малко. Кажете ми сега, къде са дърветата? Щом е ваш клиент, госпожа Васич, вие трябва да знаете, тя като работи, след като води дела за това, че е законно да се пренесе дървесината. Къде са сега тези отсечените дървета? Тези дървета не мога да ви кажа къде се намират, защото за случая, за който аз съм нает, за това, че няма произнасяне по подадено заявление за достъп до горска територия, на мен не ми е нужно да знам колко дървета има, дали са вековни или не и къде точно са ситуирани. Закона има една наредба за опазване и достъп до горска територия, член 15а от тази наредба сочи по какъв начин се процедира, когато има дървета, за които е установено, че са отсечени без позволително засеч. Как? Така. Те се превозват въз основа на издаден превозен билет. Кой го издава? Превозният билет го издава лесничей на място. В случая го издава вашият клиент, частния лесовът. Така. Кристина Васич го издава. Значи, Кристина Васич пише по констативен протокол. Ама то все още няма издаден превозен билет. Така ли? Да. Откъде знаете? Ами, аз ви казвам, че... Ето го. Ето го. Аз затова съм тук. Аз превозен билет не съм виждал, защото мен това нещо не съм запознат. Но... Да, но аз исках, казвайки как е по закона, да ви покажа какво е направила Кристина Васич. Хайде сега да гледам. Така, не точно за превозни билети. Не за превозен билет, не. За достъп. За разрешително за достъп. Ама вие като четете наредбата, я четете цялата. Цялата наредба пише как да се движат тези дървета, които са в резултат на незаконност. Момент само. Искате ли с мен да четем заедно? Вижте, за да бъда коректен, аз имам право да в момента съм авторизиран да ви говоря само за случая, за който съм нает. Оттам насетне други действия не съм запознат и не мога да ви дам конкретна и точна информация. Аз ви показвам документа. Други документи. Тези документи. Вие сте адвокат, професионалист, общински съветник. В името на обществена полза работите, нали? Общественият интерес за вас е важен, нали? Разбира се, че е важно. Да, значи сега ще гледаме този документ и ще ми казвате дали вашия клиент го е направил правилно. Защото аз за това съм тук. Ето вижте, това е първичният превозен билет. Кога е издаден? На 5 октомври. Това е след моето посещение горе на селището. Какво пише тук? Това, което вие казвате, констативен протокол, нали? Да, да. Така, докъде трябва да отиде? Как фирмата Цвети Стил е станала собственик на тези дървета, за които ние говорим? С какво? С търговска сделка или с дарение? Ама, не знаете. Не знам, не съм информирал за това нещо. Виждате ли, че тук фирма е станала собственик? Ами така пише, да. Така. И какво пише? Кой е купувач? Някакво лице. Някакво лице, Никола Николов. Какви са дърветата? Бук. Вижте адреса на... Ма задавам ви. Не ви изпитвам. Прилагаме закона, който вие твърдите, че прилагате в практиката. Аз ви нося практиката. Цял ден съм обикаляла по следите на дърветата. Вижте къде отиват. На коя улица? Габровското 3. Нали? Дърветата отиват... Не знам дали това е улица. Не знам да има така улица. Ами не е улица. Сега ще ви покажа последващия билет. Ето това е животът на практика. Ето вижте. Последващият билет също се издава от Кристина Васич. Ето вижте, тук пише спедитор. Пише ли Кристина Васич? Да, пише. По документи има ли тук търговски сделки с дървата? Това е превозен билет.
Дървата превозени ли са от сечището в Габровското 3, от Габровското 3 на улица Текстилец? Пренесени ли са? Да. Платени ли са пари за тя? Не, вижте, има документ с наименование превозен билет. Той има определени реквизити. Дали тази дървесина е превозена, това са фактически действия. Аз не съм виждал да е превозена. Не мога не, да аз ви питам по документи, има ли търговска сделка, както ви ги показвам. Това е от електронната система на Агенцията по горите. Това е публична информация, всеки може да влезе и да види кой камион, на къде, какво разхожда. Така вижте, възможно е да има, но възможно и да няма. Не мога да ви кажа. Нали ще я защитавате в това? Как ще я защитите, като виждате документ? Госпожо, аз не съм наед да защитавам във всички случаи за всяко нещо. Аз съм наед да защитя една позиция по повод подадено заявление за достъп до горска територия. Оттам насетне всички други действия не са от моята компетентност в момента. Не съм наясно и може въобще да не се стигне да потърси моите услуги, може да потърси услугите на друг колега. Тоест, вие твърдите, че тя не е получила до този момент, до 5 октомври, позволително за достъп? Позволително за достъп? Не е получила. Като не е получила позволително за достъп, има ли право да издаде тези превозни билети Васич? По правило не би следвало да бъдат издадени такива превозни билети. Ето ги. Така, добре. Това са фактите. Тя сега госпожа... Да, моля. Госпожо Васич? Да. Здравейте, аз съм Валя Ахчиева. Здравейте, госпожо Ахчиева. Току-що направих интервю с вашият адвокат, господин Христов. Няма кой друг да отговори на въпросите, на които трябва да отговорите вие. За тези... Аз мисля, че документи не съм издавала. Освен... 4 превозни билета, които са си в системата на Яки, мисля, че си вкусили. Точно за тези 4 превозни билета, да? Искам да говорим. Да, точно за това. Много е важно. Ще ви... Ще ги пуснувате си в системата на Яки билетите, аз нямам какво повече да ви кажа. Ами... Аз като листовът съм си свършила работата от към издаването на превозни билети, мисля, че няма нищо да... Защо сте... Как са станали собственици фирмата Цвет и Стил на тези въпросните дървета? Минат договор с жената, собственик на гората. С Стефана ли? Да се изкара дървесината от сечището. Няма по какъв друг начин да се извади дървесината от сечището. Тук е за тази фирма с техника, която да... И то не каква да е техника. Там терен е много сложен. Значи единствено тази фирма явно има тази техника. Висока проходимост. И като са сключили договор, какво? Тя ги е продала ли на тях? Не. А какво? Не продавал. А какво? Дала ги или не знам. Значи колата си е не, аз само пускам ни билети. Добре, като така... сте пуснали билети и сте написали, че там където трябва да отидат тези 5,5 кубика, аз говоря за вашите превозни билети на 5 и 6 октомври, какъв е този адрес Габровското 3? Ами там където момчетата, на които са етали на дървесината, там са си посочили като адрес. Кои двете момчета? Кои двете? Дарина на дървесината, Никола Николов и Генчо Филипов. Това е написано в билетите. Които... Да, Генчо Филипов и Никола Николов служители ли са на фирмата Цвет и Стил? Да. Да, служители са. И, тоест... и кой на кого? Фирмата подарява на двамата си служители, така ли? Да. Така, а вие защо сте издали после последващ билет? Ало? Ало? На най-важното място връзката прекъсна. А защо сте издали последващ билет? Следващия ми, защото дървата момчета искат да си топлят родините с тях. Където са ми казали, каквото са ми казали, от мене се изисквало да издам превозен билет, издава съм го нищо повече, не мога да ви кажа. Въпросът е, че превозните билети, които сте написали, хората, които живеят по тези къщи, не са получили нито от вас, нито такива дърва. Има съвсем други превозни билети. Полицай, за да ходя по адресите. А ние тръгваме към дома на собственичката на частната гора. Може би там ще са дърветата от незаконната сеч. Вече дойдохме към края на деня и в квартал Недевци в Габрово. Тук ще търсим собственичката на гората с незаконната сеч, Стефана Косева. Знае ли тя въобще какво се е случвало и какво се случва с нейните дървета и къде са отишли всъщност нейните дървета?
тези букови дървета от отсечените ли са или? Не. Не. Купили сте си ги? Да. Исках да ви питам, знаете ли всъщност какво се е случило с дървета? Аз ми се обадиха, че имам посещение, нали, от вас. Кой ви се обади? Георги. Кой Георги? Ами ви сте ходили него да търсите, който задейства зарад гората там, нали? Кой Георги? Георги днес май не съм търсила. Търсих толкова много хора. Ами в складът, където... Значи... там където е, да, където са. Я разкажете сега, какво е всъщност станало с вашата гора? Вие една собственичка, сама собственичка ли сте? Ние сме много наследници. И понеже аз съм най-близката, първо съм се допитала, че мога да задействам за тия неща. Значи точно този Георги обработва някаква друга гора съседна там. Чакайте, само да ви питам, кой отсече, кой извърши незаконната сеч? Не знам. Затова разследвам и все още. Да, и кой, какво стана след като са отсечени дърветата? Дърветата там стоят. Ами не стоят? Проблеми има с кметицата, която ни дава достъп до тях. Как стоят там? Вие не знаете ли, че са извозени оттам? Сега са извозени? Да, на 5-6 октомври, знаете ли? Никой не ми е казвал за сега. Не знаете ли, че... Не. Не сте ли помолили някакви две момчета да ви изнесат дърветата оттам? Не. Не сте ли сключвали договор с фирмата Цвет и Стил? Аз по принцип не знам как се казва фирмата. А Кристина Васич, с нея сключили ли сте договор? Да, имам договор и съм дала пълномощно, нали, да върши там нещата, които... Е, добре, тогава не знаете ли, че тя издала превозни билети, за да се изнесат? Да. Да? Не знам. Сега чувам от вас. Наистина ли? Да. Тогава къде са ви дърветата отгоре? Сега чувам от вас, че са извозени. И аз говорих и с Кристина Васич. Да? И тя какво ви отговори? Ами тя каза, че едни две момчета и казали да ги изнесе, пък тия момчета фирмата им ги била дарила, пък те ги били дали на роднините си. Сега чувам. Съвсем сериозно, да. Вашите дървета. И сега как ще се оправим с наследниците? Тази фирма Цвет и Стил говори ли ви нещо? Аз не знам фирмата, как се казва, която... А този Георги кой е? Той е... Сядали той или брат му държат кръчмата Чвермето. Къде? На квартал Младост. Тук в Габрово? Да, в Габрово. И какво? С него и какво? Те се занимават с дървата там, нали? И той какво ви каза? Нищо, той не ми казал, че са извозени дървета. Ама за мен какво ви каза? Той ми се обади, че сте ходили в складът му там да търсите. Вика, може би ще доди, нали, Валяхчева. Вика, при тебе. Викам да заповяда. От разговора ми с собственичката на частната гора Стефана Косева излезе едно име. Това на Георги Митев Чевермето. Прякорът му вероятно идва от това, че ресторант Чевермето в Габрово се държи от брат му. Кой е Георги Митев? Намерихме снимката му във Фейсбук. Името му излиза и в онова разследване на екип на сайта Бивол за незаконната сеч на дървета в същия имот, в същата част на гора, но преди 5 години, през 2016-та. Там Георги Митев е описан така. Организаторът на цялото безобразие е криминално проявено лице от Габрово, по прякор Лотуса. Преди години той е бил арестуван и следствен като участник в група от така наречената имотна мафия. Мутри, които чрез заплахи и измами карат хората да прехвърлят на тяхно име свои имоти и недвижима собственост. Възможно ли е сега да попадаме на същото лице в казус със същия имот с частна гора и незаконна сеч? Освен това, името на Георги Митев Чевермето или Лотуса излиза още по едно наказателно дело за измама в Габровския районен съд. Свързах се с жалбоподателката Атанаска Архипова, която живее в Швейцария. Имотната измама кога се е случила? Коя година? 2015 година, септември месец. Какво е станало? Ами, земите са в областта на село Алеково, а измамата е станала в Габрово. Нотариусът Светлин, Бог да го прости, и двамата вече им забравих имената,
организира тая поземлена измама, както се казва, и не само баща ми пострадалия, и изпращат хора на село, за да подлъжат баща ми и докарват го в Габрово, дори не слиза от колата и му залепят пръста, като да е съгласен да си продаде, да ги размени за някаква гора в Габрово. А каква е ролята на Георги Митев? Ами Георги Митев е изпълнителя с още трима негови съмишленици от ромски произход, българо-ромски произход. Първа инстанция в районния съд са осъдили и четиримата на лишаване от свобода, като за Георги Митев обаче тази присъда е условна. Те обжалват всички на втора инстанция в окръжният съд в Габрово и сега през октомври месец пак става тупане на топката от окръжния съд. Делото е отложено за 10 ноември следващия месец. Как си обяснявате това протакане, за да не може 6 години да се разбере има ли и кой е извършил имотна измама и кои са жертвите? Адвоката ми казва, ми те нарочно го правят, за да могат да го доят той, Георги Митев, да плаща. Изглежда е като хванат като една дойна крава, доколкото не знам с какви средства разполага и с какво. Свързах се и с прокурора по това дело, прокурор Димитър Илиев от районната прокуратура в Габрово. Прокурор Илиев, тази фигура Георги Митев известен ли е на габровската общественост? Сигурно е известен, щом го познават като... На мен е известен по повод на делото, което съм водил срещу него и което съм го обвинил. Той има прякор лотоса ли? Да, такъв му е прякор. А чевермето? Ами да, и такъв съм чувал, да. Защото брат му е на механа чевермето, нали? Мисля, че по този повод, да. Така. Но не знам дали го използват, но съм го чувал. Кой е станал след измамата собственик на имота? На имотите? Значи юридически собственик е станал Георги Митя. Да, т.е. той е взел имота на дядото. Да, той е юридически собственик, защото е изповядана такава сделка, нали, по прехвърляне на собствеността. Да, добре. Но фактически по делото не е установено той по някакъв начин да владее имота, да го ползва или по какъвто и да било друг начин. Продължавах да търся нови и все нови документи. Така открих още едно пълномощно. Стефана Косева, собственичката на частната гора, е упълномощила въпросният Георги Митев чевермето да извършва всички действия относно нейната частна гора, която е над 40 декара и е в защитена територия. В резултат на това пълномощно Георги Митев може да извършва самостоятелен добив на дървесина, както и да се разпорежда, както намери за добре, с добитата дървесина и дървен материал. Пълномощното е с дата 13 януари 2016 година и е безсрочно. Ясно е, нали? Като са му дадени всички права на Георги Митев чевермето върху частната 100-годишна гора, някой потърсил ли му е отговорност за случките в тази гора? Междувременно получих отговор от община Габрово. Пишеха ми, че въпросният имот на Габровското 3 бил частен имот, разположен в местността Габровското. През 2017 година кметът на община Габрово е одобрил ПУП, с който имотът става производствен складов обект. Но община Габрово отказва да ми съобщи кой е собственикът на въпросния имот, да съм проверяла сама в имотния регистър. Проверих. Собственик на въпросния имот, обозначен върху превозния билет като Габровското 3, е майката на Георги Митев чевермето, Гинка Петкова. Ето. И така, ние установихме. Георги Митев чевермето. Дърветата са били закарани в имота, собственост на майка му Гинка, в индустриалната зона на Габрово. И после са изчезнали с помощта на документи. Превозни билети с невярно съдържание, съставени от частния лесовъд Кристина Васич. Къде е дървесината от незаконната сеч?
едни организирани хора, сред които има подсъдим за имотна измама, лесовът, нотариус, адвокат и шофьори на камиони, са направили така, че компетентните институции да са безсилни пред една брутална незаконна сеч. Защо безчинствата в горите на Габровския Балкан продължават вече 5 години и никой не може да ги спре? Въпросите са към държавните служители от Изпълнителната агенция по горите. Инженер Иванов, открихте ли физически дървесината? Физически дървесината към настоящия момент не е установена. Имаме данни по превозните билети, къде е транспортирана, след това къде е преместена още един път. Това в момента продължава проверката, с цел да бъде установено крайния получател на тази дървесина и да се потърси физически тя там дали се намира. Много трудно аз открих къде са отишли най-напред дърветата. Габровското 3. Вие успяхте ли да откриете това място в Габрово, което е в чертите на града? Служители на регионална дирекция по горите град Велико Търново са извършили проверка на посочения адрес и е констатирано, че на практика там няма физически дърва за горене или някаква друга дървесина, но реално, освен тези октомврийски 4 броя превозни билета, т.е. дървесината по тях, която би трябвало да е там, я няма. Там са доставени около 600 кубика още общо с най-различни превозни билети, което означава, че там на практика функционира нерегламентиран склад за дървесина, и в който постъпва и от който се експедира такава. Незаконно по смисъла на Закона за горите. Точно така, по смисъла на член 206 от Закона за горите, който казва, че в тези случаи, в обекти, в които постъпва, преработва се или се експедира дървесина, следва да има извършена процедура по регистрация, за това нещо се регистрира производствена марка и следва да се води така наречения електронен дневник. Съответно в него се завеждат превозните билети за постъпилата дървесина и чрез него се издават съответно превозните билети, ако там се експедира друга дървесина. А открихте ли кой работи, кой сече тези дърва, кой ги пренася, кой работи на незаконния обект? Не сме констатирали лице, което там да работи от проверките, които са извършвани. Фирма открихте ли? Не. Незаконно добитата дървесина е транспортирана с превозни билети, в които е посочено получател физическо лице, което е различно от собственика или от един от съсобствениците на въпросния горски имот, и в този смисъл считаме, че има нарушение на регламент 995 на Европейския съюз. На кого ще бъдат написани актове? Ами във всички случаи регламента забранява пускането на пазара за първи път, т.е. на собственика на дървесината. Само 2 дни след това интервю от Агенцията по горите вече имаха отговор. След като приеха стратегията в нашето журналистическо разследване да се посетят крайните получатели на дървата и така да се проследят последващите превозни билети, ето резултата от тяхната проверка. Господин Ковашки, много бързо, само за 2 дни, успяхте да проверите крайните получатели на дърва и установихте какво? Благодарение на съвместните усилия на Регионална дирекция по горите, Изпълнителна агенция по горите, както и на вашите усилия по случая, в рамките на 2 дни бяха проверени всички адреси, които са посочени в билетите за доставка на дървесина по последващите билети. Не беше установена нито дървесината, а по-голямата част от адресите бяха нереални, бяха фиктивни, недействителни всъщност, за което бяха съставени, за което е нарушение. Извършено от кога? Извършено от субекта, който издава превозните билети. В случая това е... Кристина Васич, частен лесовът. Лицензирания лесовът, да. На нея бяха съставени 4 акта, както вече казах, за всеки от недействителните адреси, посочени в билетите. Отделно беше сигнализиран на ОД на МВР, областна дирекция на МВР Габрово, с писмо от страна на РРГ Велико Търново. Дървесината от незаконната сеч не е открита, така ли?
На практика ние не установихме на нито един от адресите дървесина от незаконната сеч. А камионите открихте ли поне? Да, превозните средства, с които е транспортирана дървесината, са известни, знаем техните номера. Поискахте ли им картата от тахографа, за да се види къде са се движили? Това много лесно може да се установи. Ние не сме орган, който може да изиска тахограф, но съгласно закона за горите можем да изискаме данни от GPS-а, т.е. от устройство за проследяване. Поискахте ли? Към момента е поискано и не е получено, и не са получени данни за движението на автомобила, на единия от автомобилите, за което е съставен акт, разбира се, за неизпълнение на разпореждане, даден от контролен орган. Отказаха да ви дадат данните на GPS-а къде е пътувал камионът? Точно така, отказаха. А всъщност за нарушаването на европейския регламент някакви актове съставени ли са за това, че с тази дървесина от незаконна сеч се прави търговия? Към момента актове по регламент 995 не са съставени, но е установен субекта, който пуска за пръв път дървесина, незаконна дървесина на пазара. Това е фирмата... Цвети Стил. В превозния билет пише Цвети Стил, в първичния билет. Да, да. В рамките на, може би, до края на тази седмица ще бъдат съставени актовете на търговското дружество. Незаконна сеч, незаконни превозни билети за дървесината, която пък после е превозена до незаконен обект по смисъла на закона за горите. И после изчезнала. Пак ли ще кажат прокурорите в Габрово, че нямало било по кой член от наказателния кодекс да разследват и че нямало било данни за извършено престъпление?